Българският език има нужда от внимание и подкрепа, но едва ли ще се стигне до приемането на изцяло нов закон по тази тема. Причината – езикът е жива материя и се развива по свои закони, обясни езиковедът професор Владко Мурдаров. Според него трябва да се прави разлика между езика и речта. Трябва да има много голямо внимание по какъв начин се употребява този език. Защото, мисля си и за изказването на господин Границки по време на обсъждането, той твърди, че езика ни обеднявал. Това е една огромна грешка, защото не езика, речта на отделния човек, тя обеднява. България има закон за транслитерацията, който беше подготвен повече от 3 години преди да бъде приет, припомни професор Мурдаров. Той допълни, че едно от най-големите достоинства на новия законопроект е, че се иска спазване на правилата от официалните институции, което ще доведе до уеднаквяване на начина и формата на кореспонденцията с чуждите ни партньори. Колкото до спора, дали да пишем на кирилица или на латиница, професор Мурдаров припомни. За пръв път, 1852 година, Драган Цанков, заедно със своя брат, пишат една граматика на български език, в която всичките български думи са написани на латиница. Тази граматика не се приема, защото българите още тогава казват, е как така, ние си имаме кирилица. И след това, скачам горе-долу 100 години по-късно, един австрийски професор, Ото Кронштайнер, направи предложение във връзка с това, че ние тогава предстоеше ни да бъдем приети в Европа. Европейския съюз, ние да приемем, изобщо да обърнем цялата, всички наши текстове да ги обърнем на латиница. Разбира се, и това не беше прието и разбира се, даже предизвика много гняв у българите. На развитието на езика ни влияят и новите технологии, но и забързаното време, в което живеем, допълни професор Владко Мурдаров. В медиите, например, е трудно винаги да се използва цялото богатство на думите, защото подборът им зависи изцяло от темата, за която се говори.